Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Ние, Ангел и Емилия, заедно с нашия син Иван, имаме честта и удоволствието да ви поканим на рождения ден на нашия малък принц Елисей. Тържеството ни ще се състои на 21 юли 2024 година, град Мери 4, заповядайте от 17:30 в нашия клуб център. А за вашето добро настроение ще се погрижи Хвалини Елохим. Заповядайте, ние ви очакваме. А вашите прекрасни моменти ще запечата Студио Данчев ТВ. Стига ми твоята любов. Всичко си ти, все достатъчен си ти за